И като чу Исус, че Йоан е предаден, отиде в Галилея. И като остави Назарет, дойде и се засели в Капернаум крайморски, в пределите Заволонови и Нефталимови, за да се сбъдне реченото чрез пророк Исаия, който казва: земята Заволонова и земята Нефталимова, на крайморския път отвъд Йордан, езическа Галилея, народът, който седеше в мрак, видя голяма светлина, и за уния, които седяха в страна и сянка смъртна, изгря светлина. От тогава Иисус начена да проповядва и да казва: покайте се, защото се приближи Царството небесно. И като вървеше покрай Галилейското море, видя двама братя, Симона, наричан Петър, и брата му Андрея, да хвърлят мрежи в морето, понеже бяха рибари. И казва им: вървете след мене, и аз ще ви направя ловци на човеци. И те веднага оставиха мрежите и тръгнаха след него. Оттам, като отиде по-нататък, видя други двама братя, Иакова, Зеведеева и брата му Йоанна, в кораб с Зеведея, баща им, който кърпеше мрежите, и ги повика. Те веднага оставиха кораба и баща си и тръгнаха след него.